И така, какво са хора, аз съм Minecraft Media и днес ще ви покажа как си направите букет сервер. Така, първо влизате в интернет, търсене и вземате ето това. Този линк ще го пусна в описанието на клипа. Така. Значи този линк го слагаме тук и търсим. И така, след като го отворите, вижте, ето това е букета, който ще дадем. Цъкате download и ви се тегли. Така. Ще ви излезе тази папка. И така. Значи, за да ви се отворят всички тези работи, първоначално цъкате ето това и чакате да ви заради. Така. Плагинс. Знаете, слагате си плагини. Така. Значи, тези две конзоли са така. За който му е 32 битов компютъра или Java-та, използва това. На който му е 64 битов компютър, използва тази конзола. Така. Значи, сервер properties. Така. Това тук не ми трябва да го гледаме. 2 секунди. Ще го направя народ. Така. Тук е Minecraft Name. Max Player 100, Game Mode 0. Какво още? Онлайн мод винаги на Files. И така, за да говорим за IP-тата. Така. Влизаме в компютър. C. Значи може да ми виждате C-то напълно червено, само че той ми е почти додолу. Аз го виждам додолу, ама един приятел ми каза, че се вижда чак догоре. Така, къде цъкнах бе? Windows. И така. Търсим System 32 и пишем CMD. Това, опа. Аре бе. 2 секунди. И отваряме CMD-то. Така. Това повече няма ни трябва. И така. Пишем IP con. Ако се чудите как се пише con, с S. И пишете figure. И сега Enter. Така, качваме се нагоре и търсим ето това. IPv4 адрес. Копирате го и го слагате на сервер IP. С това IP влизате само вие. Така. Влизаме в интернет и пишем за да види и то. И пишете My IP. Така. Това IP, което ще вземете от тук, ще влизат другите хора. А с онова, което ви е в това, ето го IP-то, копирате го и го давате на вашите приятели или го поствате него в сайт. Така. Сега, да видим какво се получи. Оп. Please write. Естествено, не знам защо не се затворя, но както и е така, чакаме. Аз през това време ще се пусна в Minecraft. Така. И тръгва да зарежда. И така. Зареди 2 секунди. Сега трябва да излезе още нещо. И чакайте. Готово. Така.
О, забравях още нещо да ви покажа. Така, порта, нали, той сега 25565 в сервер Properties, за да го потвърдите, влизате в torrent. Така, опции, абе, 2 секунди, опции. Чакайте, 2 секунди. Абе, така, опции, настройки. И тук това ще ви е на случайен порт. И вие го променяте на 25565. Както искате. Приложи. Окей. Така. Повече няма да ни трябва. И сега отваряме интернет. И пишем. За да видим дали порта ще ни се потвърди или ще е затворен. Порт тест. Първото. И си пишете порта 555 и тест. Ако ви изпише Open, значи е одобрен. Ако ви изпише Close, значи е затворен. Така. И ще спра клипа и като зареди ще... И така, върнахме се. Изписа ми Open. Значи хората ми е признат и така. Сега вече може да влизам. Multiplayer. Така. Ето го. Влизаме. И така. Логин. Ето, влязохме успешно. Всичко е наред. И така. Надявам се да съм ви помогнал. Абонирайте се, харесвайте и коментирайте. Чао!